Ми, здравейте! Пак сме ние. Пак сме ние след прекъсна, ето. Този път няма да лагва и ще го минем. Не пипаме ръчката. Опа. Ей, хубаво, главата ми. Абе, момче! Искам аз. Леко, на къде се бъдеш за път? Да сляза по-бързо. Качваш ли се? Тоже, къде отивахме? На големи света пас и ломат. Ага. И проба гришка, първи път не успявам. Сейчас съм просто си знам. Благодаря. Сам ни май с главата ми. Натисни копчето, ако обичаш. Какво трябва да направим? Ти да си седиш тука и да ми бутнеш ръчката, ако обичаш. Добре, айде давай. Отдавай. Бутни пак ръчката, ако обичаш. Опитвам. И ста. Ма ти бутни и тази долу. Следно нещо. Айде се изнасям. Да, горе и трябва да скочим. Оф. Това ниво, кой знае колко време е. Ескалирай, айде да тръгвай. Айде качвай на имена. Качвай се. Качвай се на бялата стълбичка. Ти може се малко следиш. И отиваме тук, да бутнем това. На жената на отто. Аре, 2 минути. Айде, 2 минути. Да, дано 2 минути. Ей! Не сме големи кръци. Ех, е, са диамантите. Ей, мисля малко диамантите. А, това не беше ли диамант? Мисля, че не, диамант. Не съм, ама ще ги правим диамантите според мен на отделно случай. Ще бъде по-як. Опа. Ми. Изпусна ли нещо? Да. Нищо, давай. Виж си пътя. А, ай, от тук е. Абе, търсам. За това може би трябваше да е за 30 секунди, не на 30 секунди, ако сме долу. Ти мина ли го? Да. Ей, аз. Май за 30. Бавно. Много бавно. Оранжевичко. Е, това път знаем вече какво да правим. Ма, знаех и първия, ама не стана. Мина, не знаех. И защото има женска интуиция. Ръпчи. Ама на ръпчи ти ще капчи. Да, сигурна съм. Оправдание. Много имам. Кво ми се бучи? Се бутам, ти какво се бавиш?
Ми не мога да се кача! Ами 30 секунди минаха. Тихо, той е за 40. 35, 40. Ме то мога да има така време за грешка, ама да е до 35. Ай, добре. Това ще бъде трудно, да знаеш. Как? Оле-ле. Май познаха. Еми, скачи. Ами... Беше ръчките. Нищо ли? Ти ще пак си прикър. Чакай да ми има ръчите, какво прави. Видя. Ай, пак скачам. Май не трябва да дадам тази. Толкова заедно. Е цяла карантина. Какво да правя са? Пасивка, има нара. Ти се бава с мен и освободи ме, ако обичаш. От този твой затворват. Да си вземеш това. Как? Нищо да направя. Тая ръчка бих я включила сега. Тото, нищо. Бъх си се ладно. Имаш нужда от помощ? Ами не съм тук, аз това е за себе. Изключи ми го това на мен. Не, не, не. Браво. Така, сега аз ще ти го включа, айде отей долу да си вземеш дървеното. Добре, сега е жълтата ръчка, къде да е? Сега го изключи, ако обичаш. Не може. И не е това. Как си гледа? Какво ме примаме? Видя ли как... Не. Не, не видях. Сега ще го включа. Айде, скача. Jump in. Видя ли как се прави? И сега не мога го изключи. Не, сега ще излезе някъде тука. Тук скачаш. Засилка, скачаш. Ми аз дори му облязвам вътре. Само наляво натисни. Само наляво. Натиснал съм само наляво. Ми не знам да смет кой сега. А! Видях другото чек. Да, това ти казах, че трябва да дори тук натисни. Ох. Дай на мен. Да, аз съм полуидиот. Ми не, аз тук преди малко се заклещи. Е така. Айде стартиране, трябва да двамата сме на едно място. Верно? Верно. Тогава да ви го пускам ли това? Айде, ти спър. Сега ще пусна мой. Сега ще го спреш, нали? Чак, проши си. Опа, опа, опа! И сега кой ще измъкна там? Чакай да... А, ти просто да си тестваш играта. Няма проблеми тогава. Аз съм тестър. Айде! Гмуркай се. Бутни ръчката, не. А, сега ден. Какво? Ето връщам се. Абе, какво се кумуркаме и двамата като мре? Сега трябва да стигнем тук в ляво. Как? Мисля, сега трябва да се опитвам.
Aj sa je les. Nemohu. Poj. Aj tu taká. Vďaľ. Vďaľ. A ti? A si zvon. Nemyslíš, že to bude pravdivé, nie? Je jasný. Môže ja sprem ide pomyslím. Úspiach! Ty sa prcak. Júbe. Da. Aj zažil u mňa. Ešte sa ubytom. Bude. Môže li mi je zbytneš? Môže. Of, ja je spri. Dobre, ti je úplne pozerať, ja tebe obrachnu. Aj, blízo tam. Budne rečkať. Tie? Rečkať. Не е от тук трябва да влезеш и ти. Пусни си го това и скочи да влезеш в нея. Чули? И кой ще ми го спре? Не знам. Това със сигурност не е правилно. Моля ти, че... Знаеш, какво видях? Аз трябва да ти отроди с това. За да ти я спро. Аре, почни ми това. Спри. Защо като не искаме става? Виж, че и долу е синия ручка. Синия? Да, синия. Ами, да. Е за синьото. Къде е синьото? Ето там до бялото копче. И... Йо! И някъде по пътя си. Грешен. Да, направи го пак. Грешното. Измъркам се. Измъркам се. Ей, ми забравихте. Се бавай се сме. Не, този всеки път не заправим. Не може да се даде че. Браво, бе. Направо във въздуха те хвърлахте. Айде да измисли го. Речката бубни. И сега слез плавно. Е плавно. Не така. Тихо, бе. Сега, за какво ми го пусна това? Последиш плавно. Плавно слез. И какво е това? А? А? Коя е бяла ръчка, смяли си? Аха, да, да, там долу трябва да сметна копчето за червената ръчка. Ух, виж къде скачи. Де е? Я дай от левалото.
dá ele o alto. Pule o alvo. Inimigos preste. Demorou. Hã? Deixa eu entrar aí. E a safada? Cadê? Eu vou portar. Estou é, junto. Tá. Me dá a bola, tipo, cresce. Onde vai ter esse coelho? Morre, chato, esquece do seu filho. Oh! Por ver. É, esse tá tipo por ver. Haha! Olha! Fala aí, boa, tio. Acho que é tipo é truna, mano. Eu tinha que falar. Daí o menino precisa ser dobrado. Cara, tipo, o menino precisa ser dobrado. Demorou, tô. É, eu sei. Aqui vira aí. Bravo. Vai te morrer, filho. Dá. Tá aqui vira, tá. E bota o cheiro. Cadê a blase? Vou portar. Como? Vou portar a gente do que tá. Falei. E bota o cheiro. Чакай. Влизай тук. Не трябва да съм тук. И хубаво да е, давай, минавай си. Минавай си. Добре, влизай в... Не там. Там влизай. Чакай, пускам си това и ти после ме. Добро звучава. Как да изляза? Изнимам. Махне. Ами не знам как си ме махна. Е, първо си ти, първо си ти. Не. Първо ти идваш. Идваш. Падам ли? Падам. Да. И буташ ръчката. За пет си. И? Още ли падам? Да. До края? До края. Сега да я бутам ли? Изчакам. Сега падаш. А зеленото? Къде си? Не, стой там. Ох, не мога повярвам. Ма аз не си взех диамант. За какво си? Мале! Тодо! Да. Не знам къде ти. Пъдни. Ей, сега обиколи, пъдни. Надясно, надаво. Къде падаш, надав? Падаш в най-долния портал и падаш в първия портал. Ох, хуй. То е за минути това. И за малко го направим. Не може да го за повече. Аха. Това е супер трудно. Не, трудно е, ама виж, че ти показа как това. Ей, хубаво. След 50 минути. Малко, да. Ама това прескача ли си? Тук следвай диамантите и ще видим къде ще стигнем. Не, не мога. Не ги следвай. Мале! А така не ги след... Не, трябва да ги следваме, защото да си вземем там бонусче. Заби. Още не е починал. Ние вече сме... Не бе. И толкова рестартиране, тая игра може да има и Memory League. Да. И сега какво? И сега пак на обратно се твърдиш. Абе, ти добре ли?
Не ти, че успях да отида жива до там, а да и наобратно, така ти... Ми за диамант. Ако искам да не играем за диамант, да играем за любови. Не играем за всичко. Всичко или нищо. А, всъщност, видях по-добър начин. Да, хвърляш се, ама не ти искаш постоянно. Падаш в това и то после те връща. Ето. Да. Това е правилно начин. По-бърз е, по-бавно. По-наш. Що би лягате? Абе, мум... Ма и ти падна, бе, и ти падна. Да, ще се случило как падеш. Трябва да намалим звука на клипчета, защото гурките гори са. И да, мата, вау! И ти ли умря? Яс! Не мога бъда. Браво бе, браво бе, браво бе! Браво бе, много добре, ама натискаш копчето до край. Тук на клавиатурата има 50 повече. И това в посоката, в която трябва да летиш. От тебе надясно. Е! Това мислех, че го минал. Ох, тото... Аз не успех. Така до година ли си играем? Ти един от 10 успяваш, аз един от 10 не успявам и заради това си ги комбинирам. Сега трябва го поточи. Верно ли бе? Е, не съвсем, защото че е по-лесно, мога да падаш. Ох, е много по-добър. Като мога да си падам. Ма, аз не съм сигурен дали трябва да влязе от тук. Всъщност трябва, но първо трябва да обиколя да си вземем диамантите. Чакай малко, че обърках пак по сутък. А, моля ми обясниш. С засилка. Не става. А бой? Я бой? Е, май от тъгавите ни. Те всичките от тук са такива. Ние за това правим пъпитки. Еми да, първите са лесни, ама тук вече. Браво бе, ти минаваш всичко навсякъде вече. А, как се отвори това? Еми, аз чакам на мен да ми отвориш. А, аз мислях, че се го отварям, защото ме една път явно сме били доста синхро. Леле! Меш мог. Така. Тук искаш я пробвам първо аз. Ай, пробвам. Еми си възможно. Не е възможно. Не е възможно. Ми трудно е, да. Аз ми е път заради умрех на този. Ей, иду. Ей. Ох, много забива. Браво бе. Не, това си е тега в понюк. Опа, направих. Добре, да натискаш копчето до края. Какво за ме изчакваш? Да, да не вземе заби и аз да съм. Ух! Това мече чицето ми е... Чак, сега първо да пробвам. Е, аз направо си влязох в него! Абе, какво се мъчи там и това? Идите! А ти ли не мъдиш? Нека дръгнеш. Аз като нека дърна. Опа! И тук си топнах да се стъпил. Тия зелените води. Не, не е второто. В червените води.
Zic, vicam cifcă de mult, dar mă face să se izmuli. Tot se izmuli, nenie.